Здравейте, приятели! Казвам се Ерика и вие сте с канала Топ метални огради Miradex. Мисля, че много от вас се плашат от фразата "монтирайте оградата сами", но всъщност е по-лесно и по-бързо, отколкото да изберете перфектния тоалет за една среща. Не ми вярвате? Сега ще ви го демонстрирам. Днес ще монтираме оградата модел пирамида. За целта са ни необходими перфоратор, винтоверт, нитачка и при необходимост ножица за метал. В комплекта на паното са включени всички необходими елементи за монтаж. За да монтирате паното, е необходимо да прикрепите вертикалния П-образен профил към подготвена, здраво закрепена колона от бетон, тухла, метална основа, основа за врата или порт. Монтираме вертикалния П-профил на еднакво разстояние от основата, успоредно един към друг. Монтираме П-профилите по такъв начин, че дупките, в които ще се монтират ламелните профили, да са на едно и също хоризонтално ниво. От това зависи равномерното поставяне на ламелните профили след това. Искам да отбележа, че често клиента не взима в предвид ширината на вертикалния П-профил спрямо колоните си. Например, клиента има метални колони с ширина 40 мм, а иска да монтира профил пирамида, който е с ширина 92 мм. В резултат на това, П-профил ще е твърде голям за колоната и ще излиза извън нея, което няма да е естетично. Колоната трябва да е голяма или равна на ширината на П-профила за по-красив външен вид. При модел пирамида П-профилите са перфорирани и изградени от клип система за захващане. Съветваме ви да огъните леко, съвсем леко, всеки един клипс преди монтаж. След като монтирате П-профилите, ще ви бъде по-лесно да ги огънете до необходимия ъгъл от 90 градуса. Ако монтирате профилите към бетонна колона, използвайте дюбели, а ако към метална основа, самонарезни винтове. На разстояние между 30 и 40 см един от друг. Следващата стъпка е огъваме двата долни клипса. И за по-голяма стабилност закрепваме с горния клипс. И ето, почти сме готови с паното, останаха ни няколко ламела и оградата, секцията ще ни е готова за минути. Много често клиентите допускат грешка и ни поръчват цялото пано с малко по-големи размери. Това не е правилно, защото нашите пана идват с точни размери, които нямат нужда от корекция. Но ако не сте гледали това видео преди да си закупите оградата и сте поръчали с по-голям размер пано, в това няма никакъв проблем. С една ножица за метал лесно, бързо коригирате дължината на ламелния профил, без да нарушите цинковия слой. И на същия принцип продължаваме да монтираме нашата ограда и да нареждаме нашите ламелни профили. Продължаваме с монтажа. Следващата стъпка е да разпробием ламелните профили през дупките на П-образния профил. Първо от едната и след това от другата страна. Този вид пано пирамида не се нуждае от допълнително укрепване. И последна стъпка е поставяме нашият хоризонтален П-профил върху паното. Фиксираме с нитове от двете страни. Почистваме основата от прах. Премахваме защитното фолио. И нашият монтаж е готов. Казах ви, че е супер лесно. Сигурна съм, че всеки може да монтира нашите огради. Лесен монтаж, сигурност и качество. Това е гарантирано от Miradex.